Много не знаеш. И лятото, какво е стаята, която ще моя. Понякога се спира мама. Прозорците закрива с бели листи. За праха от масата изтрива. Спира се за миг и се замисля. Въздъхва може би и си отива. Но ако парче това. Да, но... Въздъхва може би си отива. Много я прочета. Я видите, аз мисля да това за Бургас, ако го направя да изгубя.